Здравейте, любители на финансовите възможности! Започвам нова поредица от видеа, в която ще разгледаме всички видове инвестиции. Ще се запознаем с основните понятия, които трябва да знаете за всяка една инвестиция и ще разгледаме предимствата, недостатъците и рисковете, които те носят. И в крайна сметка ще разберем дали те са добра инвестиция за самия теб. Днес ще стартираме с толкова популярните акции. Предполагам, че всеки от вас в някакъв момент е чувал за акциите. И съм убеден, че всеки от вас е инвестирал в тях волно или неволно. Ако си спомняте от предишните ми видеа, втория ни стълб, допълнителното задължително пенсионно осигуряване, също разчита на фондове, които част от портфолиото им е в акции. Така че даже в сегашния момент най-вероятно вие притежавате акции. И така, да започнем с това какво са акциите. Акциите са финансов инструмент, който е носител на правото на собственост върху капитал. Или най-просто казано, когато инвестираш в акция на дадена компания, ти ставаш собственик на част от нея. Този дял на собственост се изразява в процент или брой акции, които притежаваш. Компаниите използват акциите за привличане на капитал за своето развитие и дейност. Когато една компания стане публична на фондовата борса, нейните акции могат да бъдат търгувани на публичния пазар. След като вече си купил акция в избрана от теб компания и си станал частичен собственик, имаш правото да получаваш част от печалбата на тази компания. В зависимост от акцията, която си избрал, това може да бъде много изгодно и да получиш много добра възвръщаемост на парите, които си инвестирал. Има две възможности за печалба от акции. Първата е капиталовата печалба. Това е печалбата, която ще получиш, когато стойността на акцията нарасне след покупката. Кажем, че си купил акции на стойност 1 лев, а след няколко месеца си ги продал на 2 лева. В този случай ти си реализирал печалба от 1 лев на акция и 100% си възвърнал инвестицията. Втората е да получаваш дивиденти. На всяко 3 месече компаниите разпределят печалбите си със своите собственици. Като собственик притежаваш акции, ти имаш правото да получиш част от тези печалби. Има и предвид обаче, че не всички компании изплащат дивиденти. Много голямо предимство на акциите е, че са бързо ликвидни. Тоест, бързо могат да бъдат купени или продадени в рамките на няколко дни. Акциите се считат за една от най-доходоносните инвестиции. Сами виждате как големите компании по света реализират печалби от милиарди. Потенциалът за растеж е огромен. Да вземем един пример. Ако си бяхме купили акции за $1000 в Apple през 2000 година, сега щяхме да имаме удивителните $213 000, което е средногодишна възвръщаемост на инвестицията от приблизително 26% на година. Това е огромна възвръщаемост. Реално удвояваме парите, които сме инвестирали на всеки 3 години. Сега също има компании с потенциал за подобен растеж. Нашата работа е да ги открием и да имаме търпението те да пораснат. Сигурно вече си се развълнувал и се задаваш въпроса в коя компания да си купя акции, но моля те, не бързай и не вземай емоционални решения. Акциите, като всяка инвестиция, си има недостатъци. Трябва да си много добре запознат с тях, за да можеш да вземеш информирано решение дали те изобщо са твоята инвестиция. Когато става въпрос за инвестиции, трябва да се базираме само единствено на факти и анализи, а ние не трябва да се поддаваме на емоциите. Те могат да ни доведат само до прибързани решения и загуба на част или целия ни капитал. Първият недостатък на акциите е риск. Тук влиза в пълна сила зависимостта между доходност и риск. Колкото по-голяма е доходността, толкова по-голям е риск. Пазара на акциите е много волатилен. Цените могат да се покачват и спадат за значително кратки периоди от време, а тези движения са породени от много различни фактори, като глобалната икономика, недостиг на суровини, война, промяна в политическата ситуация и много други. Разбира се, има инструменти, с които може да намалим риска, като диверсификация, дългосрочност, ребалансиране на портфейла, избиране на по-сигурни компании и така нататък. Втори голям недостатък на акциите е, че изискват много време и знания за пазара. Това да избереш правилната компания може да е доста дълъг и труден процес. Трябва добре да разбираш пазарните тенденции, непрекъснато да се интересуваш, да четеш новини, анализи и така нататък. Това изисква много време, от личен опит ви казвам, че може да бъде доста стресиращо. Трети недостатък на акциите е, че в различни ситуации на пазара от сравнително ликвиден инструмент могат да се превърнат в неликвиден. Или с други думи, може да не може да ги продадете за доста дълъг период от време. Силно се надявам тази информация да ти е била полезна. Това е само една основа, на която да стъпиш, ако искаш да инвестираш в акции. Ако смяташ себе си за по-рисков инвеститор, акциите може да са много добра възможност за тебе.
могат да ти докарат огромни печалби. Само не забравяй за мениджмънта на риска и контрола на емоциите. Ако си решил да инвестираш, винаги можеш да се обърнеш към мен за консултация. Ще се радвам да ти бъда полезен с каквото мога. Не забравяй да харесваш, споделиш и коментираш, ако видеото ти е допаднало. Благодаря ти, че беше с мен и успех!